Дъмбо. През една звездна нощ щъркели изпълват небето и носят бебета на всички майки, живеещи в цирка. Бебе кенгуру на госпожа Кенгуру, бебе жираф на госпожа Жираф и накрая един от щъркелите доставя малък колет на госпожа Джъмбо, слоницата. Вътре има малко сладко слонче, но веднага, щом маничето кихва, ушите му се разперват на широко и са много големи. Направо огромни. «Какви смешни уши!» възкликва един слон. И всички избухват в смях, като подигравателно наричат слончето Дъмбо. Госпожа Джъмбо се скарва с тях. Никой не трябва да се подиграва с бебето й. Циркът тръгва отново на път. Във вагона на малкия влак, който превозва животните от град на град, госпожа Джъмбо поляга до бебето си и силно го прегръща. Започва нов ден и слънцето весело грее, когато всички дефилират по улиците. Първо животните, после акробатите, клоуните и господин рингмастер, конферансието. Тълпата по улиците гледа, аплодира и се смее, изпълнена с нетърпение да види представлението. Скоро Джъмбо младши ще трябва да покаже своя номер. Преди шоуто обаче някои зрители с любопитство посещават палатките, където живеят животните. Там едни палави момчета забелязват Дъмбо и започват да го дразнят. «Ей, виждали ли сте нещо по-смешно?» смее се едно от тях. «Вижте му ушите!» Госпожа Джъмбо вдига Дъмбо и го прикрива в краката си, за да го предпази от невъзпитаните момчета. Но едно от тях го хваща за опашката. «Ела тук!» вика то, дърпайки я силно. Веднага, щом вижда това, госпожа Джъмбо се изпълва с гняв. Тя просто иска да защити бебето си, но зрителите са уплашени и служителите на цирка я връзват, за да я изолират. За наказание, господин рингмастер я заключва във вагон с решетки на прозорците, окована за тежка топка, за да не може да избяга. Без майка си Дъмбо се чувства ужасно тъжен и една сълза се търкулва по хоботчето му. Могат ли другите слонове да му помогнат? По никакъв начин. По-точно те се правят, че даже не го забелязват. Наистина ли Дъмбо е останал сам и безпомощен? Или може би не? В цирка живее малкото мишле Тимати. Той има златно сърце и се опитва да утеши Дъмбо. Предлага му вкусни фъстъци за хрупане и с усмивка му споделя. «Мисля, че ушите ти са прекрасни». Тимати има големи планове за Дъмбо. Би било чудесно да организират шоу с негово участие. По стечение на обстоятелствата, господин рингмастер планира нов номер за слоновете. Тимати е сигурен, че ще намери начин Дъмбо да участва. И разбира се, че ще го направи. Същата нощ, докато господин рингмастер спи, Тимати дълго му шепне в ухото, че Дъмбо трябва да стане главният герой в неговия фантастичен нов номер. «Дъмбо, Дъмбо, Дъмбо», повтаря той до безкрай. Господин рингмастер се събужда с гръм и трясък. Сънят го е вдъхновил. Невероятно! Да, Дъмбо ще участва в шоуто. Той ще ги изненада всички, отскачайки до върха на пирамида, която ще бъде образувана от другите слонове върху една топка. За съжаление, когато му идва времето, се случва поредица от нещастия. Дъмбо тича към пирамидата, препъва се в ушите си и се бухва право в топката, на която се крепят един върху друг слоновете, събарайки ги всички долу. Чиста катастрофа. След тази бъркотия Дъмбо започва да работи с клоуните. Номерът им би трябвало да е забавен, но Дъмбо, смешно гримиран, изобщо не се забавлява. По време на шоуто клоуните се представят за пожарникари, които трябва да спасят Дъмбо от една много висока конструкция в средата на сцената. За да разсмеят публиката, те пръскат вода в лицето на малкото слонче. И въпреки, че Дъмбо се страхува, го карат да скочи във вана пълна с мехурчета в средата на сцената. Този път публиката го обожава, но Дъмбо е по-тъжен от всякога. Затова Тимати се намесва и го завежда да види майка си. Госпожа Джъмбо все още е заключена. Веригите я задържат, но тя успява да прекара дългия си хобот през решетките, за да погали бебето си. После го вдига и го люлее нежно, като му пее: «Хайде спри, не плачи». Виждайки нежната сцена, Тимати избухва в сълзи. Истината обаче е, че когато Дъмбо се сбогува с майка си, той се чувства още по-тъжен.
а след като заспива, вижда странен сън. Много слонове танцуват и летят във въздуха. Летящи слонове? Какъв странен сън! На следващия ден Дъмбо и Тимати се събуждат на върха на едно дърво. Невероятно! Какво правят те там? Как са стигнали до там? Да не би Дъмбо да е направил скок в небето? В никакъв случай невъзможно. Тогава изведнъж мишлето се досеща. Вероятно Дъмбо е прелетял там, размахвайки огромните си уши като криле. Да, това е! Ушите ти са перфектни криле! Възкликва ентусиазирано Тимати. Сега той е сигурен, че слончето може да стане известно. То ще бъде единственият летящ слон в света. Но Дъмбо не е уверен в себе си. Ще може ли наистина да се справи? За да го насърчи, Тимати му дава перце, за което го уверява, че е магическо. Докато го държи здраво, Дъмбо ще има способността да лети. Стискайки здраво перцето в хоботчето си, слончето се изкачва на върха на една скала и размахва ушите си все по-бързо и по-бързо, докато се отделя от земята и полита в небето. Разперва ушите си като криле и лети наоколо като куршум от облак на облак. «Знах си, че ще успееш!» крещи Тимати от радост, седнал на гърба на малкия си приятел. Всички ще бъдат очаровани. Когато започва представлението, Дъмбо е облечен със своя костюм. Той е готов да направи скок и, стискайки здраво магическото си перце, скача без страх. Но докато пада право надолу, той изпуска перцето си от ужас. Тимати е още по-ужасен. Сега са я загазили здраво. И мишлето светкавично разкрива истината. Перцето никога не е било магическо, а е просто за да го накара да повярва в себе си. «Лети, Дъмбо!» вика той. «Можеш да се справиш!» Тогава, без перце, Дъмбо разперва уши и се плъзга като самолет над тълпата, клоуните и другите слонове, които не могат да повярват на очите си. И така завършва историята на Дъмбо, малкото летящо слонче. От тогава той става известен по целия свят и сега пътува с цирковия влак в свой собствен вагон, сгушен в прегръдката на майка си.